Добре да вникне в проблема. Все пак, като министър-председател, той има задължението да опазва живота и здравето на българските граждани. Това е записано в Конституцията. И когато се опазва живота и здравето, да каже с това отнемане върху какво акцентираме, какво ще променим. Защото, както и друг път съм го казал, ако не бъркаме в това студио, жертвите от алкохол за 2020 година, според данните на Главна дирекция на МВР, са 7. Жертвите от наркотици са 2, станаха 9. Жертвите от превишена скорост са 5, общо до тук 14. Тази цялата конфискация, за която говорим, която даже тя не я решава МВР, това трябва да го реши съда, след едни дела до трета инстанция, така, които, нали, знаете, че ще отидат към 4-5 години, ще повлияе върху смъртността на 14 човека на база 531 за 2022 година. Разбирате ли за колко пренебрежително малък процент говорим? Това е един див популизъм, който показва, те даже самите предложения са от едни популистски партии, които не са в управлението в момента. По този начин те искат да покажат, че са загрижени за народа, защото евентуално може утре да има избори и те ще кажат, да, ние предложихме и намалихме смъртността. Не, хора, няма да намалите смъртността, но ще увеличите тормоза. Ще увеличите проблемите на българските шофьори, ще увеличите проблема на българските превозвачи. Тук искам да отворя една много голяма скоба, но много важно. Знаете ли, че ние имаме усещане, че от наесен ще имаме много голям проблем с шофьорите на тежкотоварни автомобили? Защо? Защото ако случайно го хванат, без значение дали тестът е правен или не, тук даже няма да говоря, че самите полицаи не вярват на този тест и не искат да бъдат тествани с него. Но ако случайно някой бъде хванат, и той трябва да заплати равностойността в пари на превозното средство. Една композиция от най-старите модели, които са по нашите пътища, започва от 100 000 лева нагоре. Този шофьор откъде ще ги извади или цял живот ще е длъжник на държавата? Разбирате, че този човек ще предпочете да стане барман и няма да е шофьор? Господин Иванов,